15-то не ми излиза. Обичаш ли фокуса, брат? Обичаш ли фокуса? Обичам, да. Добре, би ли слязал да се затанцуваш, да ти покажа аз кой имам? Не. Не, стой. Чакай, моля те, не ме би. Чакай, чакай, се разберем. Къде са ми пари? Къде са парите на шефа? Имам пари. Къде са парите на шефа, бе? Къде са, бе? Къде са парите на шефа? Къде са ми парите, бе? Къде са парите на... Че да гонят пацума ти, баби, бе. Мапа ли? Не мога. Газ матят. Притисна го стената, колеги! Къде да отиваме на... Притисна го! Господа шефове. Къде са парите на гипсата? Къде са парите на гипсата? Къде са им парите, бе? Разберем се. Парите на гипсата къде са? Друж го, бе. Ъгъла. Се разберем. Стой, пари, имам пари. Няма да дам парите нещо. Не, без да стреляме. Плащам, стой, плащам. Ще предприемем шутерски действия.